в финалния етап на производствения процес за очистка на определени суровини и материали, който е бил празен заради авария в него. И влиза заварчик да извърши необходимите ремонтни дейности. Прилошава му, моли за помощ. Човека, който работи на тази установка, влиза да му помага. Той пък припада и той се е задушил с нещо. Вадят ги продължителни опити за реанимация, за съжаление неуспешно.